11 октомври. Накъде, когато Бог мълчи? Тогава, откак чу, че бил болен, престоя 2 дни на мястото, където беше. Йоан 11 глава 6 стих. Доверявал ли ви се някога Бог чрез тишина? Тишина, която е пълна със значение. Божието мълчание представлява Неговите отговори. Помислете си за дните на абсолютна тишина в дома в Витания. Има ли нещо аналогично на онези дни в вашия живот? Може ли Бог да ви се довери по подобен начин или продължавате да търсите видим отговор? Бог ще ви даде благословенията, които желаете. Неговото мълчание обаче е белег, че Той ви води към разбирането на самия Него. Скърбите ли пред Бога, понеже не сте чули отговора Му? Ще откриете, че Бог ви се доверява по възможно най-интимен начин в абсолютна тишина, изпълнена не с отчаяние, а с удоволствие, защото е видял, че можете да понесете по-голямо откровение. Ако Бог ви оставил в тишина, прославете Го. Той ви води към великото изпълнение на своите намерения. Проявлението на отговора във времето е въпрос на Божия суверенитет. Времето е нищо за Бога. В даден момент сте казали: помолих Бога да ми даде хляб, а Той ми даде камък. Това не е вярно. Днес откривате, че ви е дал хляба на живота. Едно прекрасно нещо за Божията тишина е, че заразата на Неговото мълчание ви завладява и се изпълвате със съвършена увереност. Знам, че Бог ме е чул. Неговата тишина е доказателство, че ви е чул. Щом вярвате, че Бог ще ви благослови чрез отговорите на молитвите ви, Той ще го направи, но няма да ви даде благодата на тишината. Ако Исус Христос ви води към разбирането, че молитвата е за прослава на Неговия Отец, Той ще ви покаже първия белег на Неговата интимност – тишината.